it's my bed. Put it away. What is that? What is the mountain salt in the cushion? Шекер, новите къщичките до кат. Тук построиха тази стена уж, за да не се гледат. Защото да не се гледат боковците, които се горят тук. Ама това е лицемерие. Според мен Каракачанов е прав, че трябва да се предприемат някакви мерки. Това да се закрият. Да се околтурят тези хора, защото това на нищо не прилича. Това е европейска столица на културата. Трябва да е така. Тук се едно часа намираме някой индийски щат или в Бангладеш, не знам откъде, ама те там са по-цивилизовани от тук. Може не са в Европа, ама... И това е до изхода на Пловдив за София. Ето вече... Някъв ден е ред. Опа! Стандарт се демонстрира тук с тези коли. Мерцедес си разбира. Продават цигари. Айде да приключим с филм за шикера.